Здравей, звездице! Здравей, зорнице! Здравей ти, мила детска градина! С багри ярки озарена днес празнуваш своя юбилей. 50 години детски глъч, успех и гордост и винаги здравей! И нека в очите ти блести искрица, вечен дар и радост и всеки хубав ден от децата подарен. Днес отново аз съм тук и прекрачвам прага ти със смут. Ти си наш втори дом и даваш на всички ни подслон. Как бързо времето лети с безброй моменти, весели игри, постъпките познати, смях и песен да кънти. Ти влизаш в спомените мои като утринна зора и търсиш приятелите свои поели пътя на своята съдба. Уважаеми родители, скъпи колеги, водени от желанието да ви вдъхновим, днес ще отворим вратата към детството. А вие спомните ли си за него? Копнеете ли отново да усетите детето в себе си? Ако отговорите на тези въпроси са положителни, ви каня да попътуваме заедно. Вечното детство съществува в игрите, в песните и в смеха на децата. В домът на звездица Зорница възрастта няма значение. Тук всички са млади, защото мечтаят, творят и вдъхновяват. Днес с нашите най-пораснали деца ще започнем нашия празничен юбилеен концерт по повод 50 годишнината от основаването на детската градина. Ще ви разходим и с емблематични места, които са символ на творческия заряд на бургаските творци и носят духа народния Бургас. А началото започва на 29 май 1972 година с млад и ентусиазиран екип, ръководен от доктор Орлова. В следващата 1973 година директор на детската градина става Мария Николова. Летописните книги и фотографските албуми грижливо са съхранили и запазили за поколенията историята и събитията, които са част от живота на колектива. През годините градината е била средище за културни събития, беседи, лекции, изложби, родителски конференции, музикално-фолклорни празници, спортни мероприятия. Посещаване от педагози от страната и чужбина, лекари, писатели, синдикалисти, консули. През 1977 година екипът получава звание образцов колектив от Съюза на българските учители и Централния съвет в съревнование на учебните и възпитателни заведения. В успехи и затруднения е устояла на предизвикателствата, за да се утвърди като водеща в предучилищното образование в Бургас. При ръководството на Светла Стоянова през 2000 година детската градина се кръщава от Стефан Дьомов звездица Зорница. Последните 10 години са белязани с промяна и обновяване на сградите, начините на взаимодействие с децата, иновациите. През годините тук са се обучавали детски учителки, възпитателки и медицински сестри. Днес можем да се похвалим като базова градина за успешна подготовка и реализация на студенти и практиканти от двата университета в Бургас – Университет професор доктор Асен Златаров и Бургаски свободен университет. За да твърдим, че сме успешни в това, което правим, неминуемо ще посочим и качествата, които притежават нашите учители – търпение, добронамереност, иновативност, отговорност и вяра. Проектите, които реализираме, са по посока на интеграцията, подкрепата, социализацията на децата. Най-новата програма, по която работим, от учебната 2021-2022 година на Община Бургас е краезнание с ментор, доцент доктор Захари Дечев. Днешните успехи на децата са в общински, регионални и национални конкурси в сферата на изкуството и науката.
Множеството грамоти, спечелени от децата, са повод за споделена гордост между колектива на детската градина и родителите, защото грижата за децата е съвместна отговорност. В този ред на мисли е уместно да изброя качествата, които формираме, отчитайки личностните и индивидуални потребности на всяко дете. Самостоятелност, толерантност, увереност, отговорност, уважение към другите, честност, колективност, дисциплина. Отговорният екип на детската градина е пример за любов към децата, доброта и човечност. Детската градина продължава да пише своята история с усмивка, детска глъч, успехи, гордост и професионализъм. Честит 50 годишен юбилей, детска градина Звездица Зорница!